Чрез поста човек усилва волята си и се освобождава от страха, че ще умре от глад. Втори ден без вода и без храна. Това се нарича сух пост. Още се нарича тримирене, за тези, които не го знаят. Тримиренето е стар обичай, при който три дена се кара без вода и без храна. И това са го практикували българите едно време, не като днешните кекави българи и болни българи. Тогава не е имало болници, не е имало лекарства. И който е тримирял, е живял много по-дълго. Постът е метод, чрез който човек разрешава велики и трудни задачи. Ще постиш не един, а 40 дни, през което време ще чистиш ума си, сърцето си и волята си, да не оставиш нищо нечисто в тебе. Едно охлювче, да не го смачкаме. Тези, които не знаят, преди години 2020 изкарах 40 дена без храна и наумрях окончателно. Така както и сега, както виждате, Дед Люб работа се движи по пътеката, минавайки внимателно покрай хращетата. Ето сега ще си вземе малко руса и с тази руса ще си намаже челото и дишаме дълбоко и по този начин дишаме и енергия, и вода, и прана, и вода, защото във въздуха в този момент има влага. И когато станем хигроскопични, слънце, здрасти, братко, приятелю, брато, моля ти се, дай ми твоята енергия, за да мога да се наквася с енергия, така както се наквасих с водичка, да мога да дръпна от твоята енергия. Малко ще вампирясам, но то си е в реда на нещата, нали? Ти затова си слънце. Ао, какви хубави гъбки. Ао, какви хубави, красиви гъбки. Група гъбки, които няма да закачаме. Ние вече не едеме гъби. Ние се храниме продължение с месеци само с жито, варено. Уханието, което отделям, не е толкова силно, колкото други пъти. Тоест, аз съм относително по-чист, отколкото други пъти. Смисъл на настоящите клипове е да ви насоча към едно учение. Днеска станах към 5 часа и се залисах в други глупости, които нямат отношение към тая работа, към слънцето, към Бога. Почнах да гледам нещата в Украина. Некъв го анонсират тук, върнал се от Украина жив, което най-вероятно е голяма грешка. Той си получи съдбата си. И подготвят българския народ, за да подкарат българи към Украина като войници. Пазете се от това. Не е наша работа. Всичко, което е вън от нас, не е наше. Това е в света, който свят, знаете, под чия егида функционира. И
Нашата работа е да поддържаме равновесието вътре в нашия организъм, в нашия механизъм. Да се учим да дишаме дълбоко. Всяка сутрин да излизаме в парка с една от книгите му, с едно изречение. Ето, вижте. Чрез поста човек усилва волята си и се освобождава от страха, че ще умре от глад. Гладът лекува. Лекува болния. Ето, като болен шетам детлюб. Е моята болест. Детлюп е моят полимер. Детлюп е моят робот, който ме е поробил. И аз сега му служа, развеждайки го всяка сутрин на слънце. Хубаво ли ти е, детлюп? Да, хубаво ми е. Усмихваш ли се, детлюп? Да, усмихвам се. На какво се усмихваш, детлюб? На хубавото слънце, на хубавата природа, на хубавата енергия, с която засмуквам в момента. Знаете, ритуала е да застана покрай едно дърво и да изправя на детлюб гръбнака. Ето, допираме се до дървото. Детлюб, изправи си гръбнака. Е, трудно е. Детлюб, това е тялото. Детлюб, това е робота. Аз не съм тялото. Аз не съм робота. Аз съм заточен в този робот. Понеже съм много умен, понеже съм много добър, понеже съм много велик, биологична единица, какво каза? Не те разбрах. Добре. И той не ме разбира какво казвам. Драги, мили, мои съселени полимери, не си отличайте вниманието по разни политики. По разни неща, които са вън от нашата психика, вън от нашето тяло, вън от това, което ни учи това същество или тези същества. Няма да късам днеска листа, няма да си върна днеска жито, защото втори ден съм без вода и без храна и както виждате и както усещате, не се чувствам зле. Даже се чувствам добре. Книгите ги разпространяваме безсребърно, както и зеолита, който всяка сутрин пия с чай с кафето си, с водата и с кафето си. Но днеска няма да пия, защото целта на тези клипове е да ви доближи до учението. Целта на тези клипове е да ви покаже, че не е толкова трудно. Даже е лесно, даже е много приятно да се разхожда всяка сутрин. Пази се, комар. Без страх, че ще умреш от глад. Защо? Защото детлюб е материя и като материя е мъртъв. А този, който съм вътре, духа и душата, сме безсмъртни. Следователно, нито мъртвия трябва да се страхува от смъртта, нито живия трябва да се страхува от смъртта. И ви пожелавам ден, светъл ден, благословен. До следващия клип, до следващия лайв. Чао.